Здравейте всички, това е Джони Ноксвил, а това е Намотка. Да. Только смотри, чтоб, да, на меня катил. Во. Бля! Толкова як ли си? Да. Щом си толкова як, тогава защо пищиш като момиченце? Бля! Не знам кой би искал това нещо да се търкаля към него. Тези два идиота просто ме изумяват. Спокойно, не се тревожете за човека. Прочетах в коментарите, че на него нищо му няма. Имал само длъбнатина в коста 1-5 см по дяволите. Това сигурно много боли. Следващото видео е с 11 милиона преглеждания в YouTube. Просто вау! Такова нещо не сте виждали до момента. Нито пък сте чували. Даже не ви е идвало и на ум. Чакай, котката току-що лаеше? Ако котките са почнали да лаят, то тогава какви звуци ще почнат да издават другите животни? А може би Интергалактическия съюз на котките е измислил този зъл план, за да натопи всички кучета на земята, но тези двамата са разнишили слушал самия зародиш. Понякога имали ли сте чувството, че сте най-големия късметлия в целия свят? Определено жената в следващото видео го има. Какво очаквахте от тази жена? Тя просто е била на път за кухнята да прави сандвич. Някои момичета са глупави дори когато не карат кола. Не, просто се шегувам. Инсовия траша линейките причиняват по-голяма смъртност, отколкото цигарите. Това беше Спас, а вие гледахте допълнителните 4. С вас ще се видим следващия път. До скоро!